Здравейте, приятели от Горна Оряховица. Предаваме по обед. Се включваме. Очаквайте живите ни включвания цял ден в ефира на The Voice до преди началото на концерта, който стартира тук от площад Георги Измирлиев в Горна Оряховица. Точно в 19 часа. Вече виждате невероятната сцена. Надявам се, забелязвате колко е по-различна. Колко по-добра е от минали години. И сега ще се опитам да стигна до хората, които са отговорни за строежа на сцената, за да им задам няколко въпроса. Опа, Ема е съса. Така, оте сме. Здравейте, момчета. Помахайте ни, покажете какви сте свежари. Как сте? Как сте, момчета? Супер. Изглеждате като супер звезди. Като за корица на списание изглеждат. Съгласни ли сте? Че си супер, това изглежда, че си супер. Ето, тези хора са отговорни. А, мерси, и аз не съм лоша, каза. Тези хора са отговорни, така да изглежда по този начин сцената. Те са виновниците, които всъщност дават началото на това готино събитие. Очакваме абсолютно всички от Горна Оряховица и околността. Идвайте, часа е 19, началото на Coca-Cola The Voice Happy Energy Tour 2019. Уху!